Здравейте! Вие гледате Код Хел ТВ, с мен Божидара Пенчева. Днес отбелязваме 30 годишнината на Цептър България. Останете с нас, за да видите повече. При мен вече е Даниел Радулович, генерален менеджер на Цептър България. Hello and how are you? Здравейте, как сте? Много благодаря, добре. Надявам се, че си прекарахме чудесно. Честита годишнина, 30 години история. Вие от колко години работите за Цептър? Времето лети. Благодаря. Както казахте, 30 години сме на пазара в България. Отколко време съм в компанията? Почти 15 години. Бях още студент, когато започнах да работя за Цептър и все още продължавам. Така че надявам се никога да не напусна Цептър. Това е голяма отговорност. Какво е чувството да заемате тази позиция? Какво е чувството? Първо, много се гордея с колегите си тук и по целия свят. Както видяхте, имаме много поздравления от колегите ни от други държави. Да си член на компанията Цептър International е голяма привилегия и отговорност. Наслаждавам се на работата си. През последните 5 години работя в София и за това време се чувствам като един обикновен човек, като един истински софиянец. Много се гордея с всички мои колеги, с които съм работил и продължавам да работя, защото те са хората, на които Цептър трябва да благодари. За доверието, което ни гласуваха през всички тези години, над 30 000 клиенти в България ни се доверяват. Имате ли си любим продукт сред вашето портфолио? Да, имам, но не само един. Последно време не мога да стана сутрин без да си сложа Цептър Hyperlite очилата. Те наистина помагат да се чувстваме по-добре и да се справяме по-добре. Да се наслаждаваме на ежедневието си, да имаме правилните решения, защото хората ежедневно взимат над 20 000 различни решения. Така че тези очила наистина ми помагат да управлявам успешно компанията. Разбира се, не само очилата. Моят личен преносим пречиствател на въздух MyION ми помага, като елиминира всички бактерии във въздуха и също така пречиства въздуха в радиус от 30 см наоколо. Най-важното нещо за този продукт е, че той не произвежда озон, който може да е вреден за хората. Благодаря много за това интервю. Желая ви късмет. Благодаря ви много и се надявам, че ще присъствате на нашия 60-ти юбилей, за да ревизираме последните 30 години, къде сме сега и къде ще сме тогава.